През последните дни стотици птици в Европа изчезват внезапно. И никой не знае защо. Започва с необичайно поведение. Птици, които се въртят в кръг, летят твърде ниско или се блъскат в сгради. Нещо ги обърква. След това започват да падат. Без да са болни. Без следи от удари. Просто губят ориентация и се сриват. Учените откриват, че в същия период магнитното поле на Земята се колебае необичайно. А птиците навигарят точно по това поле. Други изследователи говорят за нещо друго, невидим, нискочестотен шум, който нарушава равновесието на нервната система. Хората не го чуват. Птиците – да. А най-страшната теория е тази, за която никой не говори. Че нещо в атмосферата преминава през Европа. И птиците го усещат преди нас. Стотици птици изчезват. Други падат без причина. Магнитни смущения, невидими честоти или нещо много по-голямо. Едно е сигурно, птиците винаги усещат опасността първи. Моля, абонирай се за канала.